Здравейте! Правим любовен ридинг в 3 групи. Сега ще ви ги покажа от по-отблизо, за да може да прецените коя група е за вас и ще млъкна за секунда, за да може да се съсредоточите и интуицията ви да ви подскаже коя група е за вас. Надявам се, че сте готови. Ако не, върнете видеото малко напред и помислете коя група е за вас. Днеска съм типично по home office облекло. Нагоре съм официална, нали, за видеото да съм по-така. Надолу съм си по Ансунг. Удобничко да ми е, комфортно. Така че ще ме извинявате. Мислех, че няма да се вижда от тук надолу, но то взе, че се вижда. Това е положението. Жрецът. 6 меча. 4 чаши. И глупачето. Така. Теглих и по още 3 карти от това. То е обикновено тесте за карти, обаче е много красиво. Опа, наобратно е. Много е красиво и така морско. И си казах, че щом съм избрала милички, нали, за 3 групи, ще е много готино, ако разясним 3 таро карти с него. Да не се чудите, затова са тук и те. Започваме с гадателската карта и съобщението в нея. Огледало, самонаблюдение, самовъзприятие, красота, самосвързаност. Защо не одобряваш и не обичаш себе си, както би трябвало? Външността, възрастта, твоите способности, кое не приемаш? Дали образът в огледалото ти не е изкривен от неправилния ъгъл, от който се виждаш? Ти притежаваш идеална красота и си тук, за да изпълниш житейската си цел. Потърси помощ, за да се оттърсиш от тези товари. Това е групата на хората, които не са във връзка, според мен. Така го усещам. Или ако сте във връзка, енергията ви излиза така. Имате много уплахи и предразсъдъци в любовта. Някаква предишна връзка е приключила остро и внезапно и ви е оставила емоционално разтърсени. Почувствали сте се точно като шут малко, като все едно са подиграли с вас. Или пък сте търпяли дадена ситуация, която не резонира с вас прекалено дълго време. Резултатът е, че в момента не знаете какво искате и в комбинация с лошата ви самооценка, мислите ви блокират всякакви хубави неща, които искат да навлязат в живота ви. Включително от любовна гледна точка и парична гледна точка. Жадувате за истинска, дълбока, отдадена връзка. Не искате да бъдете Dora the Explorer, да сте като пчеличка по най-различни цветенца. Не, искате един човек, с този един човек да ви е просто душата, сърцето да ви легне на място, както се казва. Но имате много работа за вършене. Чак много не. Мисълта може и бързо да ви се случат нещата, но трябва наистина да промените начина, по който виждате себе си. Това ще отблокира енергията и късметът ви ще се преобърне. Всичко ще започне да ви се случва. Пак казвам, и в любовта, и в финансите. Поработете върху себе си и нещата ще ви се случват изключително плавно и безпроблемно. Крайно време е да поработите над това как виждате себе си. Подтикват ви да поемете нова посока, да имате нов поглед над нещата и да възприемете живота като игра. Може да бъдете буквално всичко, което пожелаете, може да правите всичко, което пожелаете. Приемете го като игра и все едно минавате нива. Не приемайте всичко толкова навътре и толкова насериозно. Нещата не са толкова сериозни. Просто бъдете себе си, обичайте се. Имате нужда да се изясните сами със себе си. Докато не се изясните със себе си, няма как някой друг да ви разбере. Това е истината. Числото ви на четенето е 333. Погледнете го в интернет. Има допълнително съобщение оттам за вас. Благодаря ви, че гледахте. Преминаваме към втора група.
Втора и трета група, между другото, мисля, че са взаимно свързани. Мисля, че са двете страни на една и съща история. Така че ако сте избрали втора група, според мен ще има какво да чуете и в трета група и обратното. Ще го кажа и там за вас. Имате висшата жрица, крал на мечовете, 6 чаши. Така. Имате също прекрасна енергия, двете чаши, много любовна, много романтична, прекрасна. Може и да се отнася за любов към вас самите. Гадателската ви карта е камбана, сега ще видим. Какво ви очаква? Камбана. Празник, радост, добри дни, успехи, поклонение. Нещо в живота ти приключва. Радвай се, защото ти предстои да навлезеш в особено щастлив и възнаграждаващ житейски период. Толкова хубав, че ще имаш повод за празник. Ево, добре. Започвам с това, че сте отрязали сродната си душа. Както и да звучи, трябвало е да го направите и сте го направили. Знайте, че това е било правилното решение и точно това е катализирало трансформация, която сега ви носи енергията на камбаната и ви очакват изключително хубави неща и в любовта, и като цяло в живота ви. Точно това трудно решение, което сте взели, защото е имало любов там, но сте решили да си тръгнете, ще навлезна в подробности след малко. Точно това трудно решение е катализатора на дълбока трансформация, която ви е донесла много позитиви. Браво! Браво! Това е нашата група на така пречистените души. Ако сте в тази група, не се барате. Така, да се върнем на темата. Отрязали сте сродната си душа. Не сте го направили, защото не го или не я обичате, очевидно. В смисъл, това е сродната ви душа. Когато си представяте перфектния човек за вас, си представяте точно човек като този, за който нали си мислите. Но е имало ситуация, в която сте се разочаровали изключително много от този човек. Не са били достатъчно сериозни, идейни и не са ви казали цялата истина. Не са били искрени с вас. Което ви е накарало да си кажете: съжалявам, това не резонира с мен и чао, тръгвам си. Било ви е трудно, не е лесно решение, но сте го направили, за което браво. Трудно е, но пак казвам, това е било правилното нещо, което е трябвало да направите в тази ситуация. Хората бъркат сродна душа с перфектна връзка. Това, че сте сродни души, това, че ви е отредено да бъдете заедно в този живот, а вероятно и в предишни животи сте били заедно, не означава, че това е лесна връзка. Напротив, това са най-дълбоките и най-трансформиращите връзки, които носят много промени и то вътре във вас. И когато преминете това нещо, тогава вече идва много хубавото. Но преди това много хубаво, трябва малко да се окаляме, малко да се поучукаме, докато стигнем до това ниво. Така че, вие сте я направили тази трудна стъпка. Пак казвам, браво, аз направо съм горда с вас. Браво, наистина браво. И напомням, че ако това резонира с вас, трета група е от срещната гледна точка. Интригата, пикантерията. Идете да видите и там след малко, когато приключа, още не сме приключили. Очаквайте комуникация скоро. Мисля, че този човек ще се свърже с вас, извинявам се. Може да му е трудно да намери правилните думи отново. Беше излезнало такова съобщение и в предишни видеа, но щом така заекнах, вероятно
се чуди как да го направи, но ще го направи. Събира смелост, имайте търпение, до сега сте чакали, ще изчакате още малко. Ангелското ви число е 555. Отидете в Google или ChatGPT, няма значение, което ползвате по-често. Има още съобщения чрез това число за вас. Погледнете си го. Благодаря ви, че гледахте и сега преминаваме към трета група. Да кажа сега и на трета група, казах го и на втора, ако това съобщение резонира с вас. Мисля, че втора и трета група са две гледни точки на една и съща история. Така че, да си знаете, ако това резонира, пак казвам, погледнете и втора група. Вероятно има съобщения за вас и там. От отсрещната страна. Да разберете малко вътрешна информация, какво се е случвало в главата на другия човек. Ето тук. Така, поставям рапанче ли е, какво е, не знам. Рапанче ли, мидиче. Както и да е. Паш на мечовете. Справедливост. Оп, така. И сила. И така, тук ще ги наредим. Също и 6 жезъла. Другите карти са разяснителни от едно много готино, вижте го, костенурчено тестенце. Те са за разяснение на тези първите 3 таро карти, които показах. И гадателската ви карта е паяк. Сега ще ви я прочета. Само да кажа, че имало е външни фактори, които са ви попречили да се изразите искрено. Била е деликатна ситуация. Имало е така... Нещо не ви е позволило да действате по начина, по който бихте действали по принцип. Така. Сега. Да видим паяк. Чувство на заплаха, цикличност, пари. Постоянно се двоумиш какво да решиш поради страх от провал. Трябва да направиш ход, може да сбъркаш някъде, но времето няма да чака теб. Има нужда да започнеш да разбираш хората. Отвори телефона, дори да не искаш, върви на среща, дори да не ти се ходи. Заплахата е само в твоята глава. Свърши си работата, за да те достигне късметът на паяка пари. Пак заекнах. Така. Имало е ситуация, в която сте постъпили по определен начин, за който съжалявате. Не се критикувайте. Постъпили сте по начина, по който можете в дадения момент. Но вече е време да загърбите егото си и предразсъдъците си и да поправите ситуацията. Има много неща, които не сте казали и ви окуражават да съберете смелост, да бъдете искрени, директни и интимни. Но тук не говорим, за сексуална интимност, говорим за онази специфична емоционална интимност, в която си изключително честен и просто си казваш всичко както е и не се притесняваш как ще го възприеме другия човек, защото знаеш, че говориш с съмишленик, не с враг. Пак казвам, не че ви извинявам, но имало е наистина ситуация, в която просто нямало е по какъв друг начин да постъпите. Била е деликатна ситуация, но е време да поемете отговорност. Също да добавя, че някой ви е сърдит. Вероятно е втората група, за която ви казах, че мисля, че втора и трета група излизат двете различни страни на една и съща ситуация. Мисля, че другия човек, който е в ситуацията, за която говорим в момента, ви е сърдит за начина, по който сте се държали. И тук говорим за човек, който е много специален за вас. Човек, който умее да потушава и най-бясната буря у вас.
човек, който не е за изпускане. Не случайно не спирате да мислите за този човек. Вероятно от неопределено време, но вероятно не е кратко време, в смисъл не са 2-3 дни. Минало е време, откакто се е случила тази ситуация. И не спирате да мислите за този човек, дори вероятно сте имали и сънища с него. Време е, пак казвам, да поемете отговорност и да инициирате комуникация. Начинът, по който те са реагирали на нещата, които са се случили между вас, по същия начин, както вие сте постъпили по най-добрия възможен начин, тяхната гледна точка е абсолютно същата. Тук съм малко като медиатора между втора и трета група, но личи си, че има любов между вас. Просто е имало външни фактори, които са ви попречили. Но това, което е писано, няма как да ви подмине. Ангелското число, което излезе за вас, е 777. Идете в Google или ChatGPT, няма значение, което предпочитате да ползвате, и проверете значението на тези числа. Има още нещо, което да разберете от тях. Много ви благодаря, че гледахте. Това бяха всички групи. И ще се видим в следващото видео. Хубав ден ви пожелавам!